Люби, целуй. Ангел Донев. Атанас Томов. Георги Славов. Георги Ангелов. Георги Трендафилов. Димитър Анев. Димитър Билбилев. Илия Бардуков. Йордан Даскалов. Иван Денчев. Любен Петров. Николай Тинев. Николай Димитров. Пейчо Делипавлов. Стоян Казаков. Петю Анев. Тодор Пашкулев. Тодор Штърбев. Давам думата на госпожа Елена Шихова, секретарка при читалище 23 април, село Равногор, за поздравление към донаборниците. Има думата. Доле край до меня. Доле край.
Bracia marșiroare, știi, la mașină. Da, și da, on. Кой ще подели букета на сметка? Но кога? След изказването преди изказването. Нищо не се разбира. От името на родителите давам думата за приветствие на госпожа Димитрана Щербева. Има думата.
момчета, уважаеми гости, когато се роди момче, в къщи радост е голяма. 18 години вашите родители и всички близки се грижиха за вас и ето ви вече възмъжали, готови за влизане в казармата. Някои от вас още тази есен ще бранят нашата страна, ще постъпят в казармата, а останалите имат да завършват своето образование. Ние ви пожелаваме да бъдете здрави, силни и винаги да бъдете верни на България. Приветствие към донаборниците ще направи инженер Георги Пашкулев, кмет на село Равногор. Има думата. Млади синове на Равногор, бъдещи войни на България, в този тържествен момент, когато вие целувате знамето на набора, аз ви пожелавам от името на цялото население да бъдете щастливи, лека служба в мирно време. Не забравяйте, че вие сте наследници на вашите бащи и деди. Онези, които през цялото това време преди вас служиха верно на майка България. Някои от тях дадаха живота си през време на Балканската, междусъюзническата, Първата и Втора световна война. Бъдете тяхни наследници. Ще ви чакаме след година и половината да се завърнете в Равногор и да живеете и работите в името на него. Бъдете щастливи, лека ви служба. Давам думата на госпожа Елена Шикова, секретар при читалище 23 април села Равногор, за поздравление към донаборниците. Има думата. Скъпи наборници, от името на кметство Равногор и лично от мое име ви поздравявам и ви пожелавам весел празник, лека служба и щастливо завръщане. Сега ще падна.
От името на наборниците благодарим на момичетата за голямото старание при изработването на знамето на набор 74, за зайчетата, които ще ни напомнят за веселите летни дни на 1992 година. Благодарим на родителите, които ни отгледаха здрави и силни. Уверяваме им, че ще бъдем дисциплинирани войни. Благодарим на господин кмета за искрените думи, поднесени към нас, за обичта му към младото поколение на равногорци, за продължаване на традицията преди много години. Уверяваме ви, че ще служим вярно на родината, ще бъдем добри и мъжествени в овладяването на военното дело. Благодарим на гостите, че дойдоха в китното родопско селце Равногор да видят традицията, която всяка година с голямо желание и старание се провежда. Да чуят веселите родопски песни и видят дългото трикатно равногорско хоро. Празникът започва. Да се веселим за здравето на бъдещите войници, за нашите мирни делници, за щастливият утрешен ден. На добър час, момчета от набор 1974. На добър час и легната музика и традиция. А ти, войнишко майко, не жали, той ще се върне още по-здрав и възмъжал, дисциплиниран и самостоятелен. Любимо момиче, помни и знай, че там някъде, при граничната застава или специализираната войскова част на трудовото скеле, твоят любим мисли за теб. Не го забравяй. На всички весело прекарване на празника. Котлето, когато им поливат вода, да не забравите, да не пропуснете. Ето отпред, като заиграват. Още по-близко. Още по-близко.